Здравейте, скъпи мои ученици, учители и родители! Честит първи учебен ден на най-елитното училище в България! Аплодисменти за вас, за всички нас! Нека тази учебна година бъде за пример като миналата година и да сме отново на първо място в класациите за най-елитните училища в България. Аплодисменти за мен, за нас, за вас! Нека да има по-малко двойки, по-малко отсъствия и повече статуетки за мен, за нас, за всички вас. И да сме отново на първи места, на първо място по-точно, защото е само едно. И това ще е нашето место. Честит първи учебен ден! И аплодисменти за мен, за вас, исках да кажа учители, ученици и родители. И нека сме на първо място в класациите. Честит първи учебен ден! Нека да чуем първият звънец за тази година. Сега. Нека да чуем първия учебен звънец. Сега. Как беше? Добре ли? Добре. Свободни сте! Какво толкова се притесняваш? Забих. От мен ли? Аз не хапя хора. Малко притеснен ми се струва. Как мога да те предразположа? Имаш ли гъдела? Не. Просто ми трябва малко време да се поотпусна, да се адаптирам. Oh my god, it's so beautiful тук на този pool. Come on kids, let's go. Oh my god, it's so hot. Georgie, come on, отиди да вземеш на the teacher такова a bottle of water и soak, juice, yes. Apple juice. Thank you very much. Oh my god, it's so beautiful. Hey, Anastasia, ще паднеш in the pool и после мен ще те вкарат in the prison, okay? No pool. Не можеш да swim. Stay тук with me, okay? Hello, Mrs. Nikolaeva. Oh, Georgie. Where is the apple juice? Sorry, no apple juice. juice. No. I told you I cannot drink orange juice. No, I am allergic from orange juice. Не мога да пия такива неща. Go, връщай го, return. Ами ако няма apple juice? Ако няма apple juice, вземи ми, де да знам, tomato juice. Де да знам, вземи ми нещо, ма да не е оранге. Анастейжа, казах ти ще паднеш in the pool, не мога да swim аз. Какво ще те правя? О, леле, Анастейжа! Ей, значи ще те укил. Добре, ученици, приключихме с урока за днес, така ще ви пусна по-раничко. Но да се разберем, да няма крясъци и викания в коридорите. Искам да сте максимално тихички, за да не пречеме на останалите ученици класни стаи, но най-вече, за да си нямам проблеми с директора след това, че ви пускам по-раничко. Нали? Разбрахме ли се? Да. Добре. Хайде, свободни сте. Айде всички! Свободни сте! Оле, майко. Good morning, Oh my god, what the hell is this smell, students? Ама каква е тази воня in this classroom? Ма тук мирише на dead катерички. Ужас. Open някакъв window, че направо ще се издушиме here. Oh my god, он мирише на спрънджа, мирише на пот, мирише на very bad stuff here. Very bad. Oh my god.
Отваряйте the doors, отваряйте the windows, че направо ще се издушиме here. О, леле, вие какво правите, бе, деца? My God! Open the windows, че направо не знам какво ще ми се случи. То направо ми се вдигна, the blood sugar ми се вдигна. Oh my God! Георги, open the window! Направо не знам какво да правя вече. Някой има ли тук ветрило? Ветрило има ли? Good morning, students. Sit down, please. Sit down. But the положение is not very good. No, the положение is very disappointed. Very. Проверих the tests last night и съм without words. Without words. Как може такова нещо? Yes. It's only two. Двойка after двойка. What is this? What is this положение? We cannot do this at my class. No. I want only good marks. Започвам да return the tests. Yes. Georgie, you have a 2. Anastasia, you have a 2. Peter, you have a 2. Claudia, you have a 2. Ivan, you have a 2. Theodore, you have a 2. Mylen, you have a 2. I am so sorry, but I'm very disappointed. Very disappointed. Come on, водете по one list и ще ви препитам, okay? Ще правиме dictation. Hello, Petrova. Excuse me, че закъснях. Ама трябваше да ходя пеша, because изтървах си the bus. Изтървах си the bus. Цялата съм потна направо. За малко да фол. За малко да фол. Цялата съм sweat, потна. Направо ужас. Какво ще дринкваме? Where is the servitork? Hello? The servitork, please. Ще искам one coffee, please. Small. Yes, small. 2 sugar and 1 milk, please. Thank you very much. Ти какво ще want to drink? Имате ли English menu? Не, нямаме. Нямате English menu. То тук пише на English. Как така нямате на English menu? Я проверете in the bar. Please, thank you. Как нямате English menu? Honey. Много селскейшън е тук. Ужас. О май гад, какъв beautiful day е today навън. Идеално е за разходка. Дама Снежо, айде бъди се после да пим кафе. О, mother of Georgie, ама това издат Юлия. О, леле, не мой да познаеш кого срещам. На Георги, оная по-английски и лудата. Николаева, айде затваряй, ще се обада после. Да ви видя. Айде. Long time no see. Здравейте. How are you? How is Georgie doing? Моля? Ма какъв Джорджи, бе? Кой той е? What Georgie прави? Georgie, your son. Нищо не ви разбирам. Ще повторите ли? Как не ме разбирате? Аз си говоря перфектно. Your son, Georgie, what doing? Хайде, тая пак на английски ми пълтечи. Okay, Georgie? Георги, да, написа си домашните. Леле, No. нищо не разбирам. Georgie, Чака да видя what транслейтера. Doing what прави Georgie? Па батерия нямам. Виж какво, много бързам. Ще изтърва автобуса. Хело, мело, айди. Wait. Айди, че бързам. Okay. Oh my God. Все такава монстър си е. Тази Вейня. Снежо! Ох, таз пак ми пълтеч на английски, нищо не разбрах. Не, нищо. Боже, луда, аз ти казвам. Кой па се сети да ми звъни сега, баш когато съм най-заета? Ей, значи... Ало! Майката на Георги Ваня търся. Кой се обажда, бе? Караманова се обажда. Класният ръководител на Георги. Караманова, здравейте. Какво ще искате? Такава, аз да ви предупредя, че ще имаме родителска среща и ще събираме парички за учебници, помагала и тем подобни.
Не ви чувам, бе. Може ли да повторите? Как така не ме чуват? Ало? Ваня! Оле, не ви чувам. Нещо връзката прекъсва. Да, не ви чувам. Бз. Не, ще ми се обадите някой Парички друг за път. помагалаша събираме. Айде. Нищо, аз сега на Сашко ще звънна на майка му. Ало, здрасти, на Сашко майката ли той бе? Ей, значи, звъни ми да ми иска пари. Училището още не е започнало. Те пари. Ей, значи, прекъсна ме. Толкова заета бях. Пари ще иска.